Община Шумен се отказа от идеята за изграждане на собствено предприятие за сепариране на битови отпадъци. Няма да търси частен инвеститор, няма да влиза в публично-частни партньорства. Това се казва в доклад, изготвен от Кметската администрация. Становището на Общинската администрация е, че до края на мандата няма време за водене на преговори, както и няма политически консенсус по проблемите с преработката на отпадъците. В документа са изброени неуспешните опити да се привлече частен инвеститор.